Здравейте хора! Днес ще ви покажа какво съм правил по колата през последните 10 години, както колата е в мен. Цялата история, целите, всичките ремонти, които съм правил, какво е сменено и какво не. Сега ще ви покажа. Тук имам два листа, които съм описал всичко. Така, ще започнем с първия лист. Тук тези цифри са в мили. Първите, понеже колата е английска десен волан. 268 000 мили. Колата е взета на тези мили. После ще ви кажа колко се равнява в километри. Значи, какво съм правил? Още като съм взел, смяна на масло на двигателя, Total Quartz. Карах тогава с по-ефтино масло, 9000, въздушен филтър. Веднага след това смяна на два лагера на първичния вал на скоростта кутия, понеже колата закъса в Германия, като я прибирах, и се наложи сваляне на скоростна кутия, смяна на съединител и така. Ето вижте, смяна на маховик твърд сложих, съединител феродопритискател, лагер помпа. Така. След това смяна на масло на скоростите тотал. Като това всичко се прави на едни и същи километри, т.е. мили. Ето вижте, понеже колата е в ремонт, чупи съединителя и вижте какво това се направи, докато още е в сервиза. Ето. Смяна на тампони, на амортизьори, двете страни, така, ЗАГС. Тук си още съм в мили. Обръщаме от другата страна. Стартер, включвател, виждате тук, 268 000 същите мили, така. И сега вече тук почваме в километри. Понеже обърнах, има опция да се обърнем в километри, да ми показва на таблото, обърнах ги и вече в километри. Какво съм правил след това? Ето вижте, смяна на масло и филтър и така 430 000 км. Смяна на четки на стартера. Колата не палеше както трябва, значи имах проблем с четките, понеже бях при майсторото и ми каза: нямаш проблем с датчици колянов вал, а имаш проблем с четките на стартера. Смених четките и колата ще се оправи, така и стана. Смених четките и колата взе да пали нормално. Въртеше, не искаше да пали изобщо. След смяна на четките колата се оправи. 448 500 км, смяна на масло и филтри, така, 449 000, смяна на два броя амортизьори предни, така, следващо 457 400, масло, филтри, така, виждате. Ето тук сега пак стана проблема, 459 000 км. 2019 година съм написал, че съм ги сменил, понеже тук колата, твърдия маховик избуксува. Отидах на Дино, направя чип на колата и колата избуксува съединителя. И веднага се върнах, нали, при майстора, смених с нов съединител комплект, демпфер, маховик на ЗАГС. И колата после пак се върнах при мапера да ми чипоса колата. И колата стана 185 коня. Така. Смяна на масло и филтри. Виждате пак 466-400. Смяна на носачи са тампони и шарнири. Така. Колата е трябвало, нали? Каквото е трябвало, се е правило. Сега отиваме на следващия лист. Смяна на разпределителен вал. Така. Тук искам да отбележа, че като направих този чип на 459, 460 000 км, го кажете, 460, след това колата се разтропа нещо от двигателя, тракаше и се наложи да отворят отгоре капака и се оказа, че е пробит повдигач и оттам идва един гаден шум и ми смениха разпределителния вал, понеже е бил много износен, а с моя вал по принцип, като ми правиха чипа, колата изкара 185 коня, което е много добре, с моя износения вал. И отивам аз при майсторите и те ми сменят разпределителния вал, без аз да го видя, естествено, защото имах работа тогава, само оставих колата. Разпределителния вал е сменен с друг, не на ARL, както по принцип би трябвало да е. Аз това го установявам наскоро. Ако сте гледали другите клипове, ще знаете, че бях наскоро пак на Дино и колата не изкара 172 коня. От тези 185 изкара 172. Паднали са конете. И т.е. аз от тези километри, 460 000 км близо,
съм карал 12 000 км с реален чип на 185 коня. След смяната на разпределителния вал, вече нямам тези коне. И аз си мисля, че имам конете, обаче ги нямам. Както и да е. 472-900 смяна на масло, масен филтър пак. Смяна на тампони на стабилизираща щанга. Виждате тук смяна на задни амортисьори и задни дискови накладки. Смяна на масло и филтри, масен въздушен купе. Тук вижте сега какво става. Смяна на горивен филтър, смяна на спирачна течност, така. Смяна на масло, масен въздушен филтър. Смяна на горна помпа на съединителя, т.е. на самия педал. Смяна на тампони на носача. Тук бях сложил плътни тампони от ТТ, Audi TT, те са по-устойчиви. Смяна на ангренажен комплект. Това го направих преди 25 000 км са пада в момента, както съм ги сменил. 474 000 така. SKF сложих, да. Всички ролки. Писто време също съм сменил с ролката и на динамото дори, което е смяна на спирачни апарати. Ето тук моите бяха блокирали на ръчната. Като дръпна ръчната и жилото оставаше така на дръпното положение и не се връщаше назад. Смених с нови апарати. Тук вече минаваме 501 500. Смяна на масло, естествено пак идва. Всички филтри. Така отиваме отзаде. 504 и 500. Смяна на шарнири и външен и стенд. Така. Ляв, десен съм писал на крайници. 504 и 600. Смяна на тампони. Заден мост. Тук само да кажа, че като смениха тампоните на задния мост, първо взимам пластмасови, които са на задния мост. Отивам при майстора. Майстора казва, не, тези няма да станат. Трябва да вземеш метални. Отивам, взимам метални, връщам се, майстора свалил те пластмасови. Както и да е. И викам, майре ще ги слагаме. Сложихме задните тампони на задния мост, нали? Двата. Обаче какво става? Майстора като е натиснал моста надолу, скъсва вътрешно кабела на ABS-а. Задна лява гума. И свети постоянно ABS-а и тракшена. Карах така известно време и след това вече отрязах кабела. Мислех, че самия кабел буксата прекъсната. А тук какво се оказа, че не е буксата прекъсната, а самия датчик на ABS-а. Вътре вече нещо има станало и дори да сменя буксата не се оправи. Трябваше да сменя датчика на ABS-а. Аз го смених, естествено. Така, тук вижте смяна на масло, масен филтър пак, 540 фукс. Така, както виждате сменям гордо редовно на 9000 почти километра, за да съм спокоен. 511 500 смяна на съединител. Така, ами тук смених съединителя, защото скоростите издаваха някакъв звук, тракаха много. И на място и движение тракаха скоростите, обаче не знае дали е скорост или съединител. И какво направихме? Отидех при майстор, майстор каза, това е от скоростите. Майстор оплътни скоростта кутия, имаше луфт на вала, първишния вал, който имаше луфт. Леглото на лагера явно било разбито вече от твърдия маховик, който бях сложил преди години, нали? И сменихме, всъщност той подложи една втулка на уста, стабилизира я, качи кутията с стария съединител, след което свалихме пак, понеже пак тракаше, сложихме нов съединител и сложихме друга скоростна кутия. Ето вижте 511 и 500, както има смяна на съединител лук, нали, с Денфер, махове комплектичко, има смяна на скоростна кутия. Това беше миналата година, лятото, по това време. И след това, естествено, сменихме и маслото на скоростта кутия, за да знам, че нали всичко е както трябва точно. Тук смяна на предни накладки и предни пружини и Макферсон, ЗАКС и лагер. Така. Тук 519-350, смяна на предни амортисьори, каяба сложих, да, и стенд направен. 520 050 км, смяна на турбо. Да, сменихме турбото.
Понеже старото беше задръстено, вече имаше луфт в уста, стържише лекичко на определени обороти. Ето тук пак скоро сменях масло, пак Fuchs 5/40, маслен горивен въздушен купе филтър. И ето, накрая съм сменял на четките на стартера, понеже колата въртеше, ако въртиш 10 пъти, пали на 11-тия. Понеже когато се износят четките, така ми обясни майстора, смущават датчика на колеловия вал. И реално е така. Когато смених четките, колата от тогава няма никакъв проблем, вече е близо 2000 км. И преди години пак същия проблем беше. Четките не са много износени, наполовина са, но смущават датчика колелов вал. Пробвал съм да изолирам кабелите, които минат на стартера, обаче пак се смущава, пак не пали. Когато реши да не пали, не пали. Иначе си пали от раз. Но когато реши да не пали, не пали. И след смяна на четките, колата се оправи. Няма никакви проблеми вече. Това е. Това е, което мога да ви покажа като хронология на моите ремонти, както съм взел колата. Ремапи, съединители, основно съединители, 3 комплекта съединители, втора турбина и това е за момента. Чао, сега до следващия път.